През миналата година образователните визити са били общо 109, а броят на посетителите е малко над 4300. За периода януари-март 2015 групите изявили желание да посетят Българския парламент са 97, а посетителите е 3850. Само в последните две седмици след Великденската вакансия на депутатите през парламента са минали близо 1000 гости. Заради местния вод на есен, политиците от всички партии са се активизирали да покажат народното събрание отвътре, като има дни, когато между 9 и 13 групи са на визита при законотворците. Обиколката на парламента с лекция за историята на сградата и конституциите продължава 2 часа. В престоя е включено и наблюдаване на дебатите или парламентарен контрол в пленарна зала. Най-честият въпрос, който задават гражданите, е къде сяда премиерът Бойко Борисов, когато идва в парламента. Късметлиите, които влизат в сградата в дни без заседания, успяват да си направят селфи на премиерското място до трибуната в пленарна зала. Достъпът до нея в пленарни дни е забранен. Очаквано посетителите настояват да се снимат с председателя на парламента Цецка Цачева. В червените редици първа по популярност е Майя Манолова. До този момент единственото недоволство на гостите е било провокирано от факта, че не могат да се снимат на балконите на пленарната зала, докато в нея вървят дебати и гласувания. По правилник, снимки от там не се допускат, тъй като светкавиците разсейвали народните избранници. Депутати и симпатизанти се снимат за спомен на стълбите в северното крило на сградата или на трибунките за изявления.